Господин Сомов, преди малко приключи първата предпремиера на филма «Трябва да съм луда». Доволен ли сте от отзивите, които имаше? Те по принцип големите критики си ги спестят в присъствието на автора. Надявам се да ми е харесало. Между другото, извикахме много тесен кръг от хора. По-скоро искахме да запознаем хората от общината и хората, които са дейно участват в нейната култура с филма, за да се направим сметка от тук нататък как ще осъществим реалната премиера, която имаме желание да бъде в София. Затова няма и много от актьорите, не по начина по който се правят истинските премиери, тя по-скоро запознаване с хората от културата, много ограничен е актьорския състав, които са играли, той е хубаво да, нали, да се, както приема в момента Изабел, една обещаваща, изгряваща казанлъжка звезда с невероятно излъчване. Това е в общи линии. Тепърва сега ще говорим за някаква подкрепа, евентуално за нормална истинска премиера в София. Друго да попитаме сега, какво предстои за филма всъщност? Участие по фестивали ще има ли? И могат ли казанлъчени да очакват една истинска премиера? Филма ще участва по фестивали. Там е място, където реално ще се срещне с разпространителите. Тъй като повечето разпространители именно търсят трибуната на фестивалите, за да намерят филмите, които да пускат по своите кина, по своите телевизии. Там е сблъска с менеджери и подобен род хора. Нямам някакви, кой знае какви очаквания. Все пак това е един безбюджетен филм, който направен само с ентусиазъм. Но евентуално, ако има някакво предложение за някои от телевизиите, бихме се радвали повече, по-голяма част от хората да могат да го гледат този филм, защото той все пак е едно послание. Става дума за трафик на хора и чисто като превенция може да се възприеме. Има ли хора, на които искате да благодарите, всъщност основния екип на филма, да ни кажеш нещо повече? Значи, скоро се говорих, няма да споменавам никакви имена, защото невероятно много хора участват в този филм. Невероятно много хора помогнаха. Реално, ако се замисля, нямаме отказ от никой, който са ми помоли да ни предостави кола, сграда или нещо от този род, за да ни помогне на този филм. Така че благодаря на град Казанлък, на всичките му жители, които доказаха, че не сме толкова дреми град, какъвто се обичаме да казваме, че сме, и че когато решим, можем да направим нещо без пари и да е стойностно. От всякакви възрастови среди, от малки деца до големи бизнесмени, имена в града и дори прено и като Минчо Пищова, но никой не отказа по никакъв начин. Никой по никакъв начин не отказа до сега. Нямаме отказ за участие във филма. Много важно е, че изцяло музиката е дело на казанлъчени. Като цяло във филма. Да, за музиката не е лошо да кажеш. Група Грамофон, невероятна песен направиха, която е на руски, е написана специално за филма и изпята специално за филма. Също така двама изпълнители ми от Казанлък, други, които най-вероятно ще ви предоставим и саундтраците, за да може да ги пуснете. Даже най-вероятно вашата медия ще бъде първия носител на тези записи. Така, тъй като още не са пускани в интернет и ще ви предоставим клиповите. И реално нямаме отказ. Не става, точно преди малко се говорихме, че винаги казваме, че няма пари за култура. Пък според мен това се получава, защото не, че няма пари за култура, ами защото всички искат пари. Изрично пари. Значи, ние като искахме, а ти показва, че може и без пари. Еми ние искаме автомобили, искаме яхти, искаме сгради. Те казват, да, добре, няма проблем, взимате мерцедеса и го използвайте.
Въпросът е, че тук повечето хора казват, аз към този Мерцедес да го да взема 200 лева, да го наема и така да направя филма, което неминуемо води, значи, тези, които трябва да дават парите, са бизнесмени, в главата си те са бизнесмени за това, защото правят бизнеса. Бизнесът е един вид измама. Взимаш нещо по-евтино и го продаваш по-скъпо. Фактически взимаш нещо на една цена и го продаваш на малко по-голямо, която печелиш. На тях им е ясно, че дадат ли ти пари, ще останат някакви в тебе. И когато говорим пък за нещо, което се дава така за общото дело, за общото, всеки се дразни, да кажем, ако някой пък така няма съмнение. Искаш Мерцедес, дадат ти Мерцедес. Искаш яхта, дадат ти яхта. Имаше много от строителния бранш, трябваха ни определени сгради, които да ги направим на болници или ни ги предоставяха с най-голямо удоволствие. Всъщност в момента сме в районното полицейско управление, да. Ми се струва от филма. Тук, между другото, много прилича на истинските управления. Добре, да попитаме сега нещо, Изабел. Какво би искал ти да я попиташ, Руме? Малко по-нетрадиционно да подходим към нещата. Тя участва в едни много тежки кадри, наистина. Дори когато казва, че няма проблеми и че ни е студено или такова, не лъжи, защото не може да минат снимките. Кое ти беше най-трудно на тебе? Кои снимки като правихме, кое се стори най-трудно? Стори ми се най-трудно, където нали легнах на онова и му обвих с билите. Това да. Ми беше най-гадно. Трябваше да стоиш най-много време, завързано и на студено. Невероятно излъчване има това, дете. Много ще се радвам, ако се разви за напред. Просто тук вече махаме, че е артистична и че такова. Самото излъчване от нея е много, много, много сериозно на екрана. Много, много прямо и много истинско. А на теб хареса ли ти филма? Да, много. Коя част най-ти хареса? Ами най-много ми хареса... Когато Ивка, нали, във ваната беше... Ивка е главната артистка. Да. Беше във ваната и с ангелчето. С ангелчето се скажа. Ангелчето най-ти хареса. Да. Значи, тук може би трябва да кажа Евелина Павлова, която износи голяма част от филма на гърба си. Тя е, по принцип, е главната роля. И в никакъв случай да не оставим и... да оставим назад монтажа, който ако някъде сме имали някакви забележки за текста, за игра, за режисурата, винаги са казали, че монтажа ни е без проблем. Той е от трупи. Любомира Касабова се казва иначе. И... сега да кажа, като по всички телевизии, по всички... Жена ми е, че май старпя този филм 2 години да го правя. Просто страшно, страшно много време се загубих с този филм. Страшно много ходени. Това време, което трябваше да отделям за вкъщи, съм го отделял за филма. И просто благодаря, че с разбиране той е човека, който, без който нямаше да може да го направя този филм. После при монтажа много труд хвърляхме и по цели нощи сме стояли. Бе благодаря на целия град. А би ли изненадал сега жена ти, като ви кажеш, че започваш да работиш по следващ филм? Ми тя вече няма да се изненада, тя се обезвери милата. Ама ще гледам да се реабилитирам по някакъв начин. В момента малко почивка? Да. В момента имаме една програма с един документален филм, който той е за наркозависими. И една половин година вече върви, той е такъв в реално време се снима, като Big Brother с двама човека, които влязаха преди 5 месеца. И първо влезе единия, снимахме другия, докато е наркозависим какво прави. И после, след като влезе при първия, как се изликуват, в момента са чисти двамата, които не знам до кога ще продължа, но за момента е много. В смисъл, успеваемостта в наркокомуните, за хирурги говоря, и то за хора деца по 8, 10, 13 години взимали. Ще има такива кадри, които няма да са гледали зрителите нито по художествени филми, нито в документални филми. Просто аз съм изненадан, пък аз съм гледал много. Тоест да очакваме истинско реалити. Абсолютно. И ще се види наистина отвътре нещата.
и ще се види по-скоро и това отношение на обществото, което по принцип хората са зле настроени към наркоманите, защото казват, те са си избрали сами пътя и сами си отговарят. Сами са си избрали пътя и сами си отговарят за това, което им се случва, това, което им е лошо, даже така им се пада. Истината е, че на тях не им е лошо, на тях им е хубаво. И си живеят по този начин, на всичко отгоре трябва на ден да изкарват някъде около 30 лева, за да се покриват нуждите. При положение, че не работят, те ги намират от обществото. В смисъл това, че обществото се дърпа от тях, не означава, че ето нека им нека се оправят. Той, що он ги намира, той ги взима от обществото, тия 30 лева. Фактически това е проблем наш, не техен. Защото на тях им е хубаво и те са доказано, са успяват да се справят с години наред по този начин. И просто малко по-обърната психологията в този филм, и отвътре като се погледнат нещата и да се докаже, че може и да се оправи. Нали, сега, ако вложиш много усилия, много любов, много старание, е възможно да се спре. И то двама от двама, при положение, че има 10% от 100 човека, примерно 10 се оправят, и то примерно стават сектанти или влизат в някакви... Ами ще го гледат зрителите за до година на вероятно. Благодаря ти, успех на този филм и на новото начинание. Ние ще очакваме саундтраците от филма. Да, ще ги гледам и не съм виж, ще ги пуснете за първи път. Благодаря ти. Редно и казамашка ми е да го направи.